Поканихме ви да ви разкажем как Демократична България управлява София, как се бори с презастрояването и как разпределя обществени поръчки. Овчо купел се оказа квартала за щастливите случайности за една строителна фирма от всичките 6500 в България. При 6500 регистрирани в строителната камара фирми има една единствена, на която районният кмет преди една година разрешава огромен строеж от 5000 квадратни метра пред блок 29. Повечето от вас отразяваха продължителните протести на стотици граждани, над 600 души живеят в блока, пред терасите на които израсна новия блок. През септември миналата година ние спряхме строежа, поискахме пълна проверка. Сега строежа си продължава с пълна сила и снощи с мен се свързаха граждани да разкажат, че не стига, че този щастлив строител продължава да строи под терасите им, но от всичките 6500 строителни компании в България, той, точно този строител, е получил обществена поръчка за 1,5 млн. лв. За изграждане на улици в квартала. Това вероятно е съвпадение. Вероятно е съвпадение. Вероятно е законно. Но от 6500 фирми да има такова сечение, че при същия той е кмет Ангел Стефанов от Демократична България, строителя да получава бързо, експресно разрешение за строеж, след което да получава милиони от обществени поръчки, на нас не се струва странно. Проблемът къде се състои според нас? Не е въпрос само на законосъобразност, въпросът е на целесъобразност. В тази процедура за 1,5 млн. за изграждане на улиците не е участвала нито една друга компания. От всички 6500. Отново този щастлив строител за по-малко от 3 месеца е успял да убеди кмета на Демократична България, че той е единствен в държавата може да построи тези улици. Какъв е проблема? Член 110 от Закон за обществените поръчки изрично предвижда право, не задължение, право на кмета на района в случая, когато има само един участник, за да се гарантира конкуренция, защото конкуренцията ражда качеството, дават по-добри цени помежду си компаниите, да се продължи процедурата, т.е. докато не се явят и други, или да се прекрати и да се обяви наново. Това обаче не се е случило в управлявания от Демократична България район Овча купел. Затова ние, народните представители от София, от ГЕРБ СДС, настояваме за незабавно прекратяване на процедурата от страна на районния кмет, за пълна проверка на случая, защото ние не можем да отговорим на гражданите, които ни търсят, които и нас критикуват, как може това да се случи. Това за нас е еманация на управлението на публичен ресурс от страна на Демократична България в София. И това е сред причините гражданите просто да не вярват на институциите, защото не само, че му продължи строежа, а получава и обществени поръчки в същия този район. Кажете ми, както ми каза преди малко и един от живущите в блока, пред който се строи, господин Георгиев, как да вярваме после и на кмет, и на община, и на Народно събрание, как да ходим на избори да гласуваме? Това е недопустимо. Настояваме и ръководството на Демократична България да вземе ясна позиция по въпроса, защото тук не е въпрос на политическо заяждане между ГЕРБ и Демократична България. Говорим за манталитет в отношението към гражданите, за неглижиране на справедливите протести на няколко стотин граждани и наред с това за напълно безпардонно неприлагане на закона в частта, в която дава възможност просто състезанието да не е с един кон от благоприличие. За нас това е недопустимо и няма как да го приемем за нормално, затова искам да ви обърнем внимание. Очакваме незабавна реакция, както и проверка по случая, за да е ясно толкова ли щастлива е тази една от 6500 строителни компании в България. Точно късметен винаги в Овчо купел ли излиза, имат ли други процедури и други отношения с общината и какъв ще бъде отговора на всеки един от длъжностните лица, отговорни за случилото се. Имате ли въпроси? Господин Георгиев, само да уточним, ако може последно, казахте, подчертахте изрично, че не се заяждате, цитирам ви вас, с Демократична България. В същото време протягате ръка към тях да управлявате, поне така се чува от така вашите говорители. В същото време ги критикувате постоянно. Как ще стане тази, да не използвам термина злобка, тъй като не е толкова красив, но как ще стане тази комбинация да управлявате хора, които постоянно критикувате? Ако очаквате ние да се затваряме очите пред потенциални злоупотреби, конфликти на интереси, серия от щастливи събития, март 23-та получаваш възможност да строиш 5000 квадрата пред огромен блок, март 24-та ти дават възможност за 1,5 млн.
да изграждаш улици без конкуренция, няма как и никога не сме възприемали подхода да си затваряме очите. Затова беше пояснението. Нека да говорим с факти, а на въпроса каква реакция очакваме, незабавно от кои институции, на първо място от районния кмет, да излезе и да каже. Защото той не се появи по време на протестите на гражданите. Повече от месец и половина не ни изпратиха строителната документация. Бог знае дали нещо е стъкмявано тогава, когато течеше проверката, защото ние подавахме сигнали лично аз и до прокуратура. Но тук говорим за публичен ресурс, говорим за възможност на възложителя едностранно да преустанови действието на договора, а от тук нататък политическа отговорност трябва да понесе както районния кмет, така и хората, които са го излъчили. Не могат да продължават да се крият зад мантрата, че единия се заяжда с другия, когато разкриваме фрапантни случаи. За нас това, честно казано, е непочтено към гражданите. Аз имам среща с гражданите в Овча купел, които очакваха от нас реакция. Това е нашата реакция. От тук нататък отговорните лица трябва да си понесат отговорността. В противен случай чувството за безнаказаност, усещането, че всеки може да си прави каквото си поиска, просто защото няма кой да следи, ще вземе връх. От тук и апатията, от тук и ниската избирателна активност.